Здравейте хора! И така, днес ще снимаме на Assassin's Creed и ще взема нея. Най-вероятно няма много мисии да минавам, защото не знам как да ги намираме. Ние ще скачаме по сгради и ще убиваме ръка. Пари. Да. С започването буднахме един човек. Да. Пуснем това. И пари полиция. Този човек се замина. Играта се чува доста слабо, защото сме намалили понижно се чува. Това е един партизанин. Партизани. Как му изхвърчам шапката само? Убий го. Не искам, защото ще ме спира. Колко е White Chapel, това няма си не идея какво е. Колко си... Как ходи. Така сега може да гоним влаковете. Кащай. Скачим на някой. Ето един. Давай. Какви са? Той спира. Да, трябва да го настигнем. Това е Не, Доста много бързо. много е бързо. Доста бързо трябва да го Слагай настигнем. Ето той спря бързо, трябва да го настигнем. Да, качулката сме по-бързи. ръката си къса. Засечено. Бягаме. Чакаме пак да дойде влак. Влакът избяга. Сбяга. Нямаме шанс да копаем. Ще се опитам да убия някой. И там има. Влам. Все по-рано. Добре. Пробва проклето. И то са куми. Шо? Не е този, защото ще не види. Добре, не сме порта. Просто, Поне на тази игра. просто не порт. На тази игра. Тази игра горе-долу става, но въпреки не знам какво трябва да направим в момента. Не знам който е White Chapel. Убиваме колко се може повече хора, но не знам колко. Кажем сега на какво се точим до тези точки там. Аз бил най-голямата. Не много е бавно. Точим до тези били щитове или не знам къде се правят. Да ги видим. На коня. Вижте, това е странно. Поне се брускат хора. Не мачкаме всичко. Катастрофа. Трябва като се. Може да си купим патрон. Като гледам това са били щитове. Ще се покрием. Има емисия тук, като гледам. Да, емисия. Ще купа първо патрон. Проход. Така, сега. Както и Прасета на всяка. Агнета. Ягнята на тази прасета. Не видя ли като? Нямам си да видя какво да направим тук. Може би трябва да ги убием. Не. Пак не се Ето ги придържаме. грама... О, то са сатър. Да. Сатър. Сатана. Не те ли готвяне. Сатър като сатана. Ето призати на някакъв.
Как виждате, те са двама. Доста са Трима. ядосали. Асасинирайте, приятел. Виждате, дори не сме работа. Стрелята. И Но я сега влиза в просек. нямам патрон. Убиха. Убих. Как чуете, и тук ме убиха. Всяка игра не убива. Да, доста сме зле. Все пак сме нови. 90 Доста. FPS. Малко ще позарежда. Ще се опитам още един път и смятам да приключваме това. Това ако не успеем. И... Кажете ни в коментарите някоя нова игра, която сте искали. И така. Защото... Не знаем кои. Да, имаме само... Ние вече снимахме на почти всички, само на Minecraft, нали, League of Legends сме снимали. Но League of Legends едва ли ще снимаме. Най-вероятно не е. Но на Майнкрафт може да снимаме. Виждате полицайите са справи. Как го заколи? Хоу. Ха. Вече сме асасин. Свършва качулката. Там не стаси на покойки. Сега трябва да намерим нещо. Наш патрон. Взем. Трябва да влезем в тази сграда. Но как? За да намерим нещо. Мисля, че онази кутия, която беше заключена Да. сърда Ето. в някакъв начин. Ние трябва да убием просто някой. Мисля, че може да вземе. Не иде по този начин. Трябва сега да се избера. Трябва да тайнем опит. Смирай. Аз се снимам. Ще започна да стрелят. Дроп. Добре, влизам. Видяхте как се завъртя? Тази после игра да е много хубава. Водата ми е като тук. Не така роват. На които сте толкова и водка. Добре, нека сега се смесим с хората. И водка. Ага, какво назад? То сега отзад. Да, си тъй. Аз се ходи. Трябва да сме физи. Видим. Той Вижте пианицата. И аз съм дърфа пианица. И Айриан. Аз не знам цялата песен, но... Добре, сега Не мога да пея. нека не я пеем. Не може. Прав. Ето ги. Красава. Така... Това е да включим. Значи ние може да го отворим. Ние трябва да го да направим. Защото ние така. Някой трябва да е ключа. Не знам какво. Добре, до тук смятам да приключим с този клип, защото мисля, че ви е омръзнал вече да гледате как само умиране.